Ja. Само да се спи. Те се спи, не барайте се да звучи, не да виждате за заблуждение и възможно е да лети да спи от децата ли. Но просто възможно е да лети.
ценни. Защото нещата са практически за това. Това е вручение може да се говори. Това, че съм мръсен, че се върху, че защо го правите, как може да бъде? Това е точно обратно. Твоето е като агресия сексуалната мен, е някакво, което аз достигам. Това за съставане. Мъжете си интереса и предлагаме да спътваме. Дете си случва по това. Това ще има много да си на и маса преши на практика. Те не особено. Не мога да го разберем. Говори сме много по това. Това е вие сте мъже, вие сте тези мъже, предпазвате това, премахне всичко лошо в историята. Как, ако ние при вас, то вие, когато минахте тази агресия, срещу друг мъж, ще направите това, което вие ще спечелите от това, ще жили и принизили някакви други мъжки същества, които ще бъдат направени на тази агресия, да направите някакви мъжки, да ги бъдат. И на хората, които предавате разбиране, не са виновни. Но не позволявайте, не позволявайте да го развиват още и още. Къде ще свърши този процес? Да лекуваш едното с още повече от същото. Сега да наливаш бензин в огън и да чакаш да изгасне. Та така, с тази работа, но внимавайте. Всички моля ви са да не тръгне някой да прави глупости на хора, които са естествено, пак казвам, потърпевши продукт. Другите, спрете се. Отговорното от нас, ние сме ги изпълнявали.